Zimbro, dnešní hram na... S ním? Vlastně, tak jo. Jsi v kotím si! Nebude mě vidět, kolik jsem vzal nějakou. Já jsem slovo. Ne. Ty tři budeš roli? Ty vytrýli jsi se o što, já zvíždám jedin na čtyři. Jak už můžu snipe na zónu? Já nemůžu mám nějak na snipe na zónu. Daj se. Ne, sega mi snipe na zónu. Ponhead. Ok, jasně, mám jim sniper. Mami! Just drink it, boo! Ne, nějakou mě dauna. Nějakou mě dauna spri... Čekaj, tak Scringe Gamer mě dauna. Čekaj. To je hacker! To je hacker! Ne, to je hacker, to Scringe to. Tu je bukvalno strešen na gore. Ti, ok, bro. Gdje sam najgore? Ti me sabori, znam te. Този път не избираш ти! Едно. Не, не, не! Две, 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 две. Окей, аз имам това, това, чакай, чакай. Ей, вау! Я какво ти си ти имаш? Ооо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 о
Не. А знаешь, кто сам? I'm a fishy boy with a pistol. A pistol-y boy. Hey, mommy. Ducky wacky. I don't wanna play. Аз няма да снайпа повече, аз ще ставам тук. Буквално снайпа му мина до главата ми. Има 29 пин. Аре, да, да, бе, бара, фиши оми! Гара да уме на сапиони, фиши оми, фиши оми. Тук да си геви снайпера! Не, нямам да си го оставя. Аз съм при един от шестовете. Сме в един отбор, все едно не сме. Защо не ми помогна, можехме да го добием? Защото аз бях най-отдолу. И какво как беше? Може да бил един... Да, по-добре и да не умираме двамата, а да не умира единия. Материали. Нямаше да всичките. Нямаше! Не бяхме на толкова високо! Това беше за 300 материал! Ой, он някакво взима 99 Grateful и после естествено ха-ха-ха на едно съм ха-ха-ха и после някакво му набивам 150, няма да умре! Ха-ха-ха, много смешно, епик! Къде си ти? Петли?
Ха-ха, много смешно. Ха-ха, ха-ха-ха, много смешно. Каде? Арка, де? Няма на Bizon Rush. Няма да играем на бокс PvP. Няма на бокс PvP. Ага. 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 Аз съм вътре вече. Късна. Късна. Нет. Любимия ми мол. I don't wanna play, but this is on me. Gotta do one, stop your knee. Пиши. О, ми! Моля да се тимне. Има големи прота. Почвам със зелен так, защото файтинг се е един безумейно. И сега видео хетка с златен так. 176! Арум. Аз ще пробвам майшкво. Едно стратеги. И бумбол. Това ми е комбо. Някой ресет на дедовете. I don't wanna play, but fish on me. Get us to do it when I'll stop your knee. Fish on me. Как си се хилнал? Как си се хилнал, искам да разбера. Аре да се бием и ние. Не. Окей, окей, Тим Свен. Сори, сори, сори. Ето уби. Майка ти дейма. Той играе май ноу мув чаленджа. Да, бе, пирате. Искаш и ние да направим ноу мув чалендж? Не. Не, фак, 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 бе. Окей, хвана се. Чек. Ай, да помни си комбото. Това е най-тъпата игра. Да потъзе най-тъпата игра. Ха-ха, бот! What a fireware! Ме, бот! Ресетни билдовете! Ресетни билдовете! Бате, един е много високо. Ресетни билдовете! Бахме 200 метра над. Ало, бе, той не глежда към мене, лапи на осколпа! Умри. Not you again! Not you again with the aimbot! Not you with the aimbot! Зима, aimbot. Това е Стефан! Стефан, играем за Стефан! Точно, ауре! Друг акаунт. Умри. Да, но пак! Чакай! Да, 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 убий го, убий го. Ти ми взе 1 милион демидж, бой! Ти ми взе 1 милион демидж, затова те убих почти. Исках да ме убие. Да, това е Стефан. Това е Стефан през друг акаунт. Ага. Пише, Стефан така не се казва. Аре да играем с Стефан. Има един... Има едно нещо. О, играта се много огромно свети от комп. О,
Pa već super jako. What the fuck. Ako se ja hitam, pa... Ovo sad izvaj kad ona piše, redko se skrije. A znaš kako napravi? Taka? I posle opitak da hitna jedno nešto. Ako tva go hitna! Njako te hitvam povrdu. Mare tva je, padaš je 1 milion vreme. Čakaj, biš buklana. Hitne li te? We hit now! A gre, opetak se ovu hitna. Okej, okej. Evo što pravam da napravlja ta. Hitno 78. Greši čovjek sa... Marazao se. Znaš kako stana? To ima hak! O, get the lead, no? Ne, ti mu dade Q! Ne, njako mu dade Q. Pa sam ja 90 HP! Zari njakav bot, detu, samu, ni se ledva, ni se kazva. Opa, sorry, čekaj da gdje je to, ja? Da. Thank you, thank you. Ne, to je Argus. Znaš kak sam? Da bih posao 58, posao 156 još te ne bo. Kill no se. Fuck, daj nam kill-a. Ima brinje mod! Yo, what? You're a bot! You're a bot with the aim fucking bot. 33! Ma blipo, 170! 33 je ošte ne det. Dave, vate, dave, vate. Bil kakove te. Sebi tukali si. Okej, ali ja kak si sam se... Rek na gu. Je, jak mogu razbiva me već. To maj sam prvo, da to maj sam prvo. Ne, se. Hajde, jut! Ja, im botarite. Zde si za pozako. Pa sebi, bijut me! Sešti moment, toj se vrna. I kato se, čakaj, tako je. Ima ljaka fadeball. Дай в същия момент аз го шутнах. И той лесно... Убих ютубър. Убих ютубър! Някакъв супер странно име. Значи грапорвам се и го хедшотвам докато падам. Аз искам тим с него. Чакай, аз ще го... Не, някакво грапорвам се. Не, не го убивай, не го убивай. Убивай я този. Не, то се опитваме пигекс, не. То се опитваме пигекс, не, бота! Не! Не ще я взема игна! Той има имбот! Не, имбот има имбот! О, как се го хакна? Где ме да HP? Виждаш ли 8-бола?
Някакво той нямаше никакъв чест. Шанс. Аз съм сейтбола. Не, убихте, сори, без да исках, опитвах него. Е той. Oh, get deleted! I'm the best! You cannot go. Аз отказвам просто, съм твърде добър за тази игра. Get deleted. Get deleted, bot. You're bothering me. Не убивай 8-бола. Не убивай 8-бола. Почти го... Хитнах. We hit those. Той има хака. Добре, но буквално искам... Кой е? Кой спря гейма? Но ютубъра някакво окей е в билда, брал на него, но просто го рекнах. Трябва да видиш едно видео, видеото на новия ми, друга ми канал. Не се сещаш. Може, ти искам да го видиш това. Това беше просто... What am I doing with my life? Пиши стартинг гейма, се разбива тяко. Гидам просто. Окей, три. Се идвало сме тим, да знаеш. Май идвало лекно. Не, идвало не! Идвало не. Не бе, бух. Умри. Хакер е много добър просто. Просто взема лоудаут, what do you mean? Game, I need the lowdown. Where is the golden pen? Баракато. Игра май с Дарка. Не, има един нейм. Много голям хакер. Има огромен хакер. I'll let you live. Just remember this! Don't kill you anybody. But we say hi. And then go and kill me. Just fine. I need to get my weapons. I don't have a weapon that is good. Не ми! Сели, чакай! Тим! Остави не ти трамините! Аре, стига бе да те бъгъза и букука! Ето 44 епик, браво на вас. Yes! I'm doing this! I'm on! Бай.
Să merg minita. Oh, mama. Acum sunt youtuber. Just fine, going to fine. Și Tommy se stăc la grapura. Ai, stiga, bă, ară, stăvete, mersi. Zăi, mă, oruși, tăbucuți. Що няма dance grenade-ове? What do you mean? I want to dance. I want them to dance. What? Ей, много смешно. I want to get my loot like I want. Vete mraza go. Какер, той ще телепортва до мене постоянно. Ставаме на килбе. Да що? Дали искаш ти бе букука ти букук? Да бе, тимбой, букук. Сега ли искаш тимбе? На! Он е един хакер. Ей, той има някакъв... Убих най-добрия в сервера! Let's go! Умри, себе тук не си. А да стигне. Себе къде си? Какво? Да, съм при него. При него има един аимботър, втори аимботър, трети аим, факин бара. Себе, ти къде си? Аз бил да сметал. Кво?
go, just fucking go, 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 go. Took some, took some, took some. А кстати, пару хит на голова. На идет. Не голова. I have to do it to you. Трагу на прав себе, намного волоси. И это намного волоси. Браво. Светлый. Аре, идвай. Падай долу и да седим. За что мы со слыни не спадай? Just stop it. Okay? Just stop it. Фо, няма да и... Фо? Брошют, брошют. Не, бе, той ютубър е трябва да го убия втори път. То, значи, значи, иди, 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 бе, трябваш. Умри. Умри. Ютубъра къде е? Себе ютубъра къде е? Ай ти ту. Някакъв стрит 10 милиона на индика. Не, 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 aimbot, aimbot, aimbot. I regret this and I don't wanna do it. Браво, браво, браво. Значи го регретваш? Значи го регретваш и ще ми ти имба го кука. Що ми се ти имбаш с хуя в кука? Аз имам поне топ. Та-ра-ра-ра-ра. Верликс е тука. Себи, тука ли си? Къде си, бе? Къде си, бе? Рейдж куита ли? Не, не проси тука. Отдаво, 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 отдаво. Ай, брай! Ай, брай! Не, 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 умирам, умирам, умирам! Сори, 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 без дискам. Но сега вам трябва да те убият, за да не... Себи нямаш как да се хилнеш, трябваше да те убият. Did you regret this? Did you regret this? Точно те убием. И е стая. Hey,
Чекай, ватка, ватка. А, дефолт е, дефолт е. Не, пак строя стени с прозорци. Не, не така. Да. Се виж най-странно, снимай. Да, това е барулката и си сме ни усили. Ние ме най-голямото парти. Йома! Файт, бой! Да, той маха. Той маха. Ама е това къв гейм моде. Не, не, вараката, вараката ни е да бува. Ау. Пошли. Не, бе, искам тим, бе, аз се опитам да се... You betray us! You will betray us! Okay, I'll see him pretty soon over there. Yeah, yeah, yeah. Nebe, nebe, tuka! Hey, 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 hey! We're the team! What are you thinking? Барока те уби! Моя карава 3FPS! What do you mean? Аз карах на 3FPS! Цялата ми игра умира. О, мога, ват е битката. You will betray us. We will betray you.
Male igraja na dveh, vieš. Хора, това правим в излишните си време. Забаваме се с стренджери, които не познаваме. И просто, да. You motherfucker! You... Чакай. Хубаво ли е да те имбутнат, а? О, майко, дигнах се на 50 FPS и просто веднага. Аз не мога, трябва да си клиър на FPS-а. А, милион пъти по-добре. Броката? Уми. Бе, барока. Мале, ние целият тим се бием срещу трима. You will die! You kill my teammates! You die. Тебе тук ли си? Това е най-якото нещо. Защо? Защо? Аз идва в лобито. И хора, това правим през излишното си време. Ако ви е харесало видеото, лайкнете. Ако ви е харесало канала ми, subscribe. И до see you next time.